I kako ste, dragi deca, moje ime Mihajl, ovaj kanal za prv pat go pravam, se vika Miki Golden YouTube channel, taka, se vikam, YouTube channel, deneska varam kafe, evo kako što gledate, varam kafence, повтор пат, evo dve šolički, evo tuka telefonta šolička, ja gledate, telefonta šolička je tuka, po kafencetu, ще да го сварам, ева го кафенцето, со мазичка, ева мисичката, гледате. Денеска, варам кафе. За мама, за мама, готовки за чичо. Така? Да. Защо варам кафе? Защо той е еден чичко. Не е гости нас, къде дойде. Къде гледа съм без мотива, какво защита мука на около. Иначе ова куча не е моя. Куча не е моя, гледате. Ова куча не е моя. Ова куча на папа. Я припавам да правам кафе.